шанса в Англия. Англото дело, тя има шанса да бъде външна министърка първо и т.н. И звучи се много добре и т.н. Тя е българка. Преди всичко. Не ме интересува червена, синя, бъмбен. Не може да унижаваш една жена по такъв начин. Да отказва Министерския съвет официално да заяви нейната кандидатура. Да направи тия, които избират, сигурни, че тази жена е защита на нейните хора. Това е унижение. И сега в последния момент, извинявайте, катастрофално да вкарат и още един играч. Да, за това казах, че много не е техно и тежко. Не е жалко, унизително. Да. Първо за нацията, унизително за шефката на ЮНЕСКО, на световна организация. Янките не я харесват, защото тя прокара някакви програми да защити бедните по света и т.н. И ни дадаха субсидии, които те официално дават на ЮНЕСКО. И това е следното пиленчето. И оттам вече се повлияе. Се каже тя на тези место. Много силна кампания има. Бяха писани писма. Не, че в тези писма се казваше нещо, което не е вярно, но някакси звучаха. Тъжно ми е за България, не само за нея. Защото Кристалина трябва да има достоинство, да излезе публично и да каже: не, аз съм комисарка, сам шефка на Юнкер в една много важна посока, откъде на къде ще си играе с моето име. А не го е направила. Не го е. Това е жалко. Това е недостойно. Даже когато се спомена нейното име, бите езици говорят, че тази жена казала да. Аз не съм бил там, не знам. Аз като не знам, говорят с бите езици, да. Аз като не знам. Президентът назначава целият дипломатически